Здрасти, хора! Здрасти! Днеска аз ще я питам да направя един видео само на български. Добре? Хайде! Днеска аз има една папка. Папка. И не знам какво ще прави днеска, защото вчера много още ден. Защото хора, кой има името за Джорджи, има рожден ден. И така, кога има рожден ден в името на Джорджи, трябва да пия, трябва да е още един и трябва да хапнеш много люканка, кашкавал, шопска салата и така. И днеска ще почивка, малко работа и ще слез, разходка и така. Така живот, хубава живот. Красиво. Хайде, идва за мене и прави още един. Добре? Точка.